Пусна го. Значи хора, направихме се закуска, да изкъпахме се. Значи има мюсли, банан, праскова, малко чия и кокосови стъргочини. Сега ще дадем имаме малко домашна. И сигурно ще ходим да гледаме сплетника от колко беше? От 2,5. 2,5 ще ходим. Преди това може би пак ще пообиколим там малко мола. Сега е 10 без 15. И да. Значи, здравейте, приятели. Свършихме с решаването на задачите. Сега ще пуснем пръх смукачка, защото е малко мръсно. Вече сме на киното и сега каметите купуват билети. Ние май сме с колко час половина по-рано. Ние сме с час половина по-рано. И ще ходим да се търся лувки и някакви дрехи, да разгледаме и така. Значи, приятели, взехме само едно нещо от Зара. Ще направим шоу. Макар че филма, ами 10. 10. Беше много яко. забавен. Ако имате време, отидете да го гледате, заслужава се. Много е смешен, интересен. И сега чаме да спите да схванем автобуса.
Приятели, вече сме вкъщи и ще ви покажа какво си взех. Значи нещо от Zara. И само си взех, защото ми лично си харесаха. Значи нещото е това потниче. Има някакви такива дантелки тук отгоре. И е много красиво. Между другото има намаление навсякъде в целия мол. И беше 10 лева. И да. Между другото има и такова розово. Има същия модел, нали, розово, обаче това някакси повече ми хареса. И да. Между другото се не знам какво ще правим. Те отидаха при баба си да се видят с нея. И след това може би ще излезем, времето е много хубаво. И питахме да дойдат вкъщи на гости с приспиване. И стискам палци да им дадат, защото отдавна сме били. Ще е яко. Приятели, след обяда и сме заедно. И сега да какво ще правим? Ядем касис. Юхелчи. От домашната градина. И сега не знам какво ще правим. Може би ще вечеряме пица. Ще си правим пици. И да. Ама за сега не е ясно много. Да, какво ще правим? Така че. Гледахме Хавай 501 епизод. И сега ще имам какво да правим. И така. Като цяло. Браво, Меля. Хора, значи сега, нали, както разбрахте, правим си пици. Ето е на камерата ми на тело. То още е светло и навънка. Няма 8 часа. И ще ядем пиците и после ще си тръгваме. Приятели, за гарнитура сложихме и малко черри домати. Значи това е на ръмто, това е моята. И сега там другите две се пекат. Ние описвам какво сме да ядем. Ние, приятели, ние се наядохме. Аз си надух зверски. Сега тук ще правим нещо и ще си тръгваме. И да, това ще е края на влога. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало и до скоро!